Айде, шестото продължава. Полиляна Димитрова. Централни гробища. Няма хотели, няма банки, няма апартаменти. Огледайте се, слушайте се. Няма ремаркета. Общността е само на земята. Нешко, в интернет вика, че Танов вика да се закачи за мъдите, да. Вика апартаментите, вика да ги влачи. Няма, и Тотев, и Тотев. Те са двамата вързани. Те са вързани. Да, да, само то. Цял свят е така. Виж, бизе. Али он е викал Рокфер да ме зарова с ръцете извън кошега, да видите, че няма нищо вътре. Ей, наш момче. Кой може момче? Вземе ми, кой може да види? То по-бял, бе. Как ще е бял, бе? Да. По-бял, бе. Ние. Той е взе държи вулана на втория етаж. Аз съм го дръптал, ама не мога да го видя. На втория етаж, почнем да снимаш с него. Горе, отгоре. Той ми ясна, той е седнал за валихта. Ей, страхотен. Голям хайванин обаче, хайванче, нали? А, готен. Не възмутим. Младо момче, 22 годишто. Да, ти пичи майна, как? Много борбен. Не, да, ма как играй, смисъл, спокойно. И си му пука, е. А вземи някой голям отбор, ще го вземи. О, ми как, той няма. Няма пропуск, вчерашния матч, няма пропуск. Той е бил играч на матча. Ние какво ще правим без него, да? Е, имам и централ, не зависи. Асенчо Георгиев, те, он е Масуеро, не е лош. Да, ама то опира всички топки на отборе. Сега като го проведем, дали ще го търсим и нещо. Виж кого, нека му чета. Будър направи с глава. Виж кого, нека, нека да се носи славата на тоя отборчио. Тук може се продава навън. А не ЦСКА, Левски алабал. Не, на него базика Тошко Неделев. Иди в Левски и ЦСКА да продадем по-скъпо. Давай. Дай сега с тези глупости. Да, той мисли, че им се вържи. Той си взима, виж кого. Той си взима мангистите, които му ги дават и там. Той е частен случай. Да, всички пловдивски футболисти трябва да се продават от тук. Те ги лъжат, нали, Крушански вика хиените, вика са въртат около отбора, да, нали? Да. Чакат някой да му изтече договора, да могат да го пущат.